края на миналата година сълзите на 26-годишната Симона трогнаха цялата страна. Липсва ми просто. Не съм спирала да плача, а те мислят, че за това съм ненормална. А пък аз искам просто детето. Социалните пък твърдяха, че Симона и семейството й нямат потенциал да се грижат за бебето и в дома им има риск за живота и здравето на малкият Александър. Не е наясно какво се изисква в грижите за едно бебе. Тук не е въпроса колко е добре развит капацитет, а изобщо какъв наличен има. Спорът за бебето влезна в съда, а в подкрепа на майката в съдебната зала пристигна Петър Низамов, Перата, и варненски адвокат, който защитаваше безвъзмездно правата на Симона. При такава демографска криза, вместо да се насърчава раждаемостта, те се отнемат децата на българки. Тази сутрин съда излезе с решение по казуса. Съдът е отхвърлил иска, който е предявен от дирекция социално подпомагане за настаняване на детето в приемното семейство на приемните родители. От социално подпомагане заявиха, че няма да обжалват решението на съда и още днес малкият Александър ще бъде върнат на майка му.